Кодекса няма да го стреляме с пистолет. Защо да не го стреляме? Защото супер зле положението. Добре, какво ще направим? Другия мимик бикане в греко, което е най-лошо. Тереса, кой може да флангира? Никой за сега. Може да дойде тука и да флангира змията. А това е Уили. Защо викам Тереса? Ела Уили тука. Насочваме се към тези. Първо към тези. Тъй като са по-лесния вариант за убиване. Хари, приятели, това трябва да го се случи. Трябва да се случи. Ето това имам предвид. Ето това имам предвид. Ето това имам предвид. Добре. Шет, не ти. Ти. Тереса е това. Тереса няма никакви опции от тук. Никакви. Тя може да дойде тука. Пълно прикритие ще от тези. Мимик бийка на шест за тези глупаци. Моли. Насам какво може да направиш? Насам нищо. То как добре си е скрил нещастника. Ела тука. А това е греко, бе. Абе, ей! Я малко по-концентрирано, бе. Къде е Моле? Моле е вътре. Оле, лей. Е, сега стана лошичко. Моле може да изчезне, реално погледнато. И да ги изненада просто. Тя ще е флангирана от този смутаняк, което не мисля, че ще е някакъв проблем. Тук ще ни видят. Добре. Искам да е на Overwatch, не искам да е така. Нека да изчакаме за всеки случай. Ти. Давай, моето момиче, някакво друго да направим. Добре, добре. Ти имаш ли възпоменяващи си патрони? Добре, може да го убием. Може да го убием. Но не по тебе. Ти не знам какво трябва да правиш. Ти освен да стоиш на Overwatch. Но така си открита за него. Което нас много-много не ни вълнува. Тъй като ще пуснем Mimic Beacon-а. Ето тук може да го пуснем Mimic Beacon-а. Не знам те как ще го виждат там, дали ще го видят или не. Така. Добре. И остана ти, моето момиче. Си нямам на идея къде да те пратя. Горе. Не мисля, че горе ще е добре. Някъде отстрани тук. Това е Dash, обаче. Ела тука и какво може да му причиниш? Не, не може да го убиеш, добре. Overwatch, в случай, че някой те види. Oh fucking shit. Oh, да, да. Как бе? Добре, първи Overwatch. Аре бе, Михи, какво ти става, бе, моето момиче? Да, видяхме. Айде пропусни, пропуснете веднъж тази примамка, бе. Ти какво ще направиш? Нищо. Добре.
Идеални са за граната в момента. Ей, лошо. Айде сега го начиши едно хубаво. Добре. Добре, браво на Моли. Едно хубаво почесване му трябва на този. Телепорт. Добре, има и за тебе. Има и за тебе. 5 демидж. Супер. Супер. Греко ме вълнува. Имаме ли още тая граната? Това Греко ли беше? Да. Но нямаме тая граната. Лошо. Лошо. Добре. Мих. За кой имаме ръчичка? Само за тебе. Не само за тебе. И за тебе. Добре. Много е близко, най-вероятно. И затова вероятността да го оцелим не е много добра. Нека тогава ще го разделим на по-малки части този тапанар. 57%. Давай Lightning Hands на него. Михи. Михи се повреди. Тя скоро не е уцелвала. Убий го този. Ако е възможно. Вече. О, шет! Какво стана? Какво стана? Михи! Тереса, ела тук. Там не е добре за тебе. Нямаме друг мимик бийка. Давай. Критичен. Щеш да е хубаво да го убиеш. Клонира се, което е лошо. Но може и по-лошо да е. То трябва да умре. То трябва да умре. Ти ще го убиеш. Ще убиеш някой от клонингите. И ще заставим така, че да е лесно за другия да пусне балон. И следващата врътка трябва да сме вече с гранатите. Добре. Разкарай ни от него, Уили. Добре. Колко капитани виждам. Не него. Не, на никой не върши работа с Лаш. Въпросът е, че аз искам да дойда тук. Защото тук ще ме разкостят. Другия вариант е да метна тази граната и да се надявам на най-доброто. Не, това не е вариант. Не знам какво мога да направя. Трябва да бягам. Трябва да се махна оттам със сигурност. Опа. Ти. Къде е тоя буклук? Тоя буклук го няма тук. Не го виждаме вече, което е хубаво. Добре, да кажем, че е хубаво. Ти ще дойдеш тук. И трябва да го разкараш вече. Какъв е тоя безсмъртния тук? Давай, приятелю. Какъв е тоя безсмъртния? Добре. Остави и бонуси, което е хубаво. Моли. Идвай, моето момиче. Няма какво да направим за тебе. Бягай. Супер. Шет. Да видим те какво ще направят. Добре. Тя е зад пълно прикритие. Тя е зад пълно прикритие. Няма проблеми с това. Ето го другия обаче, който е по-опасен. Но той само се придвижи.
Добре, балона, балона, добре, добре. Балона не е чак толкова страшно. Имаме и други действия. Имаме и други действия. Греко. 57%. Греко има граната и се чуя дали да не е ползвам. Ева тук моето момче. Така, хол таргетинг. Добре. Тереса, Михи ме вълнува. Към кой имаме такава хубава видимост? Към този гъс нещастен. Добре, да кажем, че и него ще го почнем всеки момент. Имаме други по-належащи проблеми. Проблема на Уили е, че преместили се, той няма ли фри релоуд? Не. Него го изхъбихме много отдавна. Ти ще трябва да го разкараш толкова пак, това е ясно. Тереса ще пусне на някой здраве. Уили, той нищо не може да направи. Уили може да избяга само. Въпросът е къде. Чува се дали да не го бусна на сигурно, така, да играе на сигурно. Ето тук да речем. Ще презаредим. Защото друго не може да направим. Добре. Тереса. Къде ще е най-трудно да им минат в фланг? Ела тука. Добре. Михи. Я да видим ти какво можеш да направиш по въпроса с този добитък. Давай моето момиче. Ето това искахме да видим. Да, да, хвана го. Право на тебе. И ти... 47% още не е добре, но според мен той трябва да си замине първи. Давай. Давай, Михи. Това не беше добре. Да не е протокол, защото от тази страна много лесно ще и минат по фланга. Този добитък не знам какво може да направи за сега. Overwatch, телепорт и... Не, Михи, дръж се! Дръж се, Михи! 4 демидж, добре. Добре, добре. Да кажем, че е добре 4 демидж. Искаме и плячката да вземем. Тереса ще презареди. Може да изликува, за сега нямаме нужда от лекуване, нали? Това ще му развали Overwatch, със сигурност. Нали? Давай да видим. Браво, Михи! Браво, Михи! Браво! Overwatch removed. Ей, това искахме да видим. Ето това искахме да видим. Как е най-лесно да го унищожим? С граната, нали? Ела тука. Elyrium Core. Advanced Expanded Magazine. Добре. Някой от тях, или Греко, или Уили ще получи този бонус. Защо продължаваме само него да виждаме въпроса? Имам ли нужда да я хвърля тази граната? Или по-добре да го изчакам да излезе наяве и да го убия? Къде ще го видя? От никъде. Добре. Моли. Сигурен съм, че няма да е най-приятното място. Имаме граната с Моли.
Ела тука, моля. Това е много тъп ход. Кой друг не остана? Уили. Нали? Уили. Уили, ела тука. А, това е Тереса. Ей, че съм глупав. Това може да ни коства живота. На някой от вас. Не живота, но поне да бъде сериозно ранен. Спри да правиш каквото и да е. Браво, Уили. Браво на момчето ми. Добре. Тереса ще презаредиш вече. Няма какво друго да направиш. Тоест, може да се наложи да помогнеш на... Няма нужда. Няма нужда. Моли ще се справи перфектно. Браво, Моли. Браво, Моли. Колко убих? Колко убих, ми кажи? Има ли още? Не искам да има повече. Не искам да има повече. Ела тук. Мисията стана безкрайна. Презареди. Ти също трябва да презаредиш. Михе е контузена. Надявам се не сериозно. Най-вероятно 20 дена. Те така ги пишат там. Но като вземем следващия континент, т.е. Океания, нещата ще са много по-добре. Презареждаш. Overwatch. Добре, ти също си на Overwatch. Overwatch. И ти, моето момиче, също ще трябва да презаредиш и така на открито ще стоиш. Overwatch. Overwatch. Добре, няма никой. Моли. Добре, имаме видимост на устройството. И хубавото, което виждаме, че има дупка в стената и ще може лесно да избягаме, като стигнем до там. Добре, хайде всички, придвижваме се пак отново много бавно. Ти ме вълнуваш, Греко. Опа, ела тука. Уили. Тереса. И Михи. Ела тук, Михи. Overwatch от другите искам. Абсолютен. Ето! Много бързаш, Топалов. Много бързаш. Михи. А не Тереса. Михи ме вълнува. Михи, ела качи си тука. Да имаш хубава видимост към всички. Добре. Искам така да ми е картата вече. Моли. Ела за това пълно прикритие да погледнеш. Нищо не се вижда. Най-вероятно се е тука отвънка и ни чакат да се покажем. Което ще стане след като направим тая история там с даунлоудването. На експеримента. И не Михи, бе. Греко, къде те служите, бе, братчето ми? Ела тук. Виж какви хубави прикрития има тук. Чудесни са. Ела от тази страна, ти да пазиш случай, че някой дойде от тук. Добре. Трябва да сме готови с Михи по най-бързия начин да изчезнем. Така че трябва да я движим доста по-редовно. Да речем, Моли, сега ще се придвижи една идея напреде. Ела тук, Моли. Вълнуваме тук някой да не изскочи. Михи, ако е възможно. Михи, искам да дойде и направо е тук. Трябва ли да ходиш през тази гадост? Добре, нищо не изстана. То щеш да изпиша, ако ще изстава нещо. Ела тук, Тереса. Или ще стигне до тук. Той има плюс едно мобилити. Overwatch. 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 Добре.
Моли. Лека не, нека леко да надникнем в залата ли. Какво е това тук? Нещо. Ама как да застанем? Ела тук. Добре. Ти не го ли виждаш? Не можеш ли да го хакнеш нещо, да направиш с това устройство? Ела тук. О, някакъв контейнер виждаме. Добре, браво на Михи. Този контейнер сигурно е важен. Щом може да го взривим. Ела от тази страна. Да пазим входа. Искам да пазим сериозно входа, защото не се знае къде какво може да дойде. Добре. Моли. Steel Blackside. Как ще стане това нещо? Добре, трябва да стъпим тук и да го откраднем. Искам обаче преди това всички да са в района. Ела тука. Даже се чуя дали да не взривим стената, не че имаме с какво. Някой има ли граната? Михи. Ела тука, Михи. И си на същото положение, такова без прикритие. Ела от тази страна. Ела тука. Дай се чуя дали първо да ни взривим стената. Ела от тази страна. Преди да откраднем нещото. Не знам. Моли. Ела да го откраднеш. Сигурен съм, че сега ще стане нещо страшно. Сега ще трябва и него да го разучаваме. Добре. Добре. Сигурен бях, че нещо такова ще се случи. Но също така има и някакви други, които ни очакват тук. Трябваше първо с тя да се разправим. Overwatch, моли. Михи за сега ще остане тук. Ти искам да дойдеш тук. Положението не е никак добре. Ела тук. Ела тук. Overwatch. Да, знаем, че има движение там. Има и самолет. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, сега ще стане страшно. Сега ще стане страшно. Чува се дали да не избягаме на бързичко. Като ини страхливци. Защото те имат и гранати. Не, не може да избягаме, като и истински страхливци. Къде е турета? Видяхме го турета, че е над нас някъде, но така отгоре, като погледнеш, не се вижда. Добре. Ела тука, Тереса. Добре. Михи. Чакай, че не мога видя кое, какво е тук. Михи, не че има някакво значение къде ще застанеш.
Ела тука. Е, нищо така. Ела тука. Да. Ти. Ела от тази страна. Ти ми ще си добре там, ама. Ела. Ето така. В случай, че някой се появи на вратата, веднага да го разстреляш. И моли. Ела тук, моля. Да, добре. Overwatch. Добре. Да, чуваме ги. Искам те да дойдат. Не, ние да дойдем към тях. Добре, ето това исках да направим. Откъде го видява, Михи? През тавана ли стреляш, бе, моето момиче? Те всички го видяха оттам и разрушиха прикритието. Много сериозно прикритие разрушиха. Да, видяхме. Добре. Още Overwatch. Моли, беше брутална. Е, Тереса малко се поизложи. Добре. Така. Да, знаем. Михи, трябва да има Lightning Hands, нали? Добър процент ли е? Не. Не е добър процент, добре. Греко, братчето, и ти как мога хвалиш тази граната там горе? То трябва да умре. А не, този е мелди с бариерата. Греко може да дойде тука и ме преснява, че като видим то от турите ще стане мазало. Още не може да стигнем. Добре. Ела тук, Греко. Къде е то турет? Няма турет. Защо съм бил изплашен през цялото време? Този може да замине. Добре. Той не ще замине. Уили. Тук отвънка нещо. За нас има ли? Дървото не, тука не. Ти, Уили, няма си ни идея, приятелю. Може би е тука и играеш за този. А този ще ни направо ще ни разкости. Някой трябва да го посече този. Горе. Добре. Моли. Нещо от височина можеш ли да направиш? Тук имаш добро прикритие. Ще виждаш този нещастник и най-вероятно с него може да се погрежиш. Добре, хубаво е да го знаем. Имаш и граната всъщност. Ако дойдеш тука, тя колко ти е... уху, може и да успеем да хвърлим тази граната там. И... не, тука не може да дойдем, защото е дашинг. Добре. Ти ще се, ще се погрежиш за онзи глупак. Освен ти да дойдеш тука... не, ти искам за сега да стоиш тук. Михи, 49%. Давай моето момиче, не е кой знае какво. Много добре. Много добре бих казал, много добре. Дай отново. Ще успееш ли? Много ще се радвам. Еми, ще продължа да се радвам. Не е добре, нали? Значи. Уили. Ела тука. То ни вълнува главно. То е много зле. Имаме ли, нямаме сред с Уили? Ти кой виждаш? Този и този. Разкарай този, ако можеш. Много съм ти благодарен. Може да хвалим граната. Тук горе може ли да я качим гранатата? Можем. То може ли да го контузим? Можем. И ще гори. Което ни вълнува най-много. Че ще гори.
Някой ще понесе демидж, със сигурност някой от тях ще понесе демидж. Няма да е кой знае колко сериозен най-вероятно, но ще понесе демидж. Трябва да решим кой. Тереса може би е най-добрият вариант, като човек, който може да понесе демидж. Ела тука, но мисля, че ще... Мисля, че ще е това. Уили. Давай. О, да. О, да, това исках да видя. Добре. Моли. Ела тук горе, моето момиче. Добре. И на двамата имаме видимост, той е само дето е супер зле. Опитай се да го убиеш, но ще се радвам. Невероятен тим! Ева лата. Ако бяхме убили тоя тъпанар тук с Михи, нещата щяха да са далеч по-добри. 58% не е толкова зле. Не е толкова зле. Даже е доста добре, явно. Хайде един, кой ще удариш ти, нещастнико? Пусни си щит. О, за малко! За малко! Уили? Не, Тереса. Не знам как ме чу. Добре. Аз съм доволен. Аз съм доволен. Моли, ти нямаш видимост, Тереса, Михи. Ето сега ще имаш видимост и ще видим какво ще направи с пистолетчето. 64%. Красота и изящество. Красота и изящество. By the numbers. Приближаваме се към вкъщи. Уили, не трябва да си чак толкова каширан. И Моли, ела тук, знам, че ми вярваш. Ау! Дали да ги изчакаме и тях за по-голяма забава? Само да видим, опа, Михи, стига ли? Не. Ще трябва да ги изчакаме явно. Добре. Трябва да им направим една красива засада. Ела тука. О, шет! О, шет! Това ни трябваше да го виждаме. Значи има отурет наистина. Добре. Ела тука тогава за сега. Ела тука. Как най-добре ще ги виждаш? От тука мисля, че ще е най-добре. Добре. И единствено Михи ще преместим по-напреде. Ето тук. Добре. Overwatch. Overwatch. Ти имаш... Опа, имаш ход, обаче как да... Не. Еми, как да те... Явно трябва да те прибера вкъщи. Давай. Overwatch. Нека да видим какво ще слезне. Дано няма то Overwatch, че ще стане страшно. Точно на моето място за изкачане. Добре.
Мека, това е добре. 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 Аре, поне го убийте, де. Така. И той застана на място ни за качване. Кажи ми, че не е място ни за качване. Така, това е Тереса, тя може да стигне. Михи, може да стигне. И ти не можеш да стигнеш, Уили. Шет. Добре. Гледай как накрая ще се прецакаме. Защо не го преместих по-напред? Кажи ми, ако някой от тях убие тъпия бот, ти можеш ли на... Не, само на Даш стигаш до там. Добре, значи как ще го играем? Ето така. Как бе сега, ако беше тука? Що го сложих на това? Как се пропуска ход? Може би Space, не знам. Disable. Трябва да го хакнем. Не! Добре, това е цялото ни действие ли взе? Или имаме още един ход с нея? Ще е много хубаво, ако имаме още един ход с нея, все едно това не е пистолета. Айде, дай. Бях сигурен, че ще го... Добре. Не, нямаме повече ход с нея. Лелей, сега стана вече лош. Сега стана повече от лош. Двамата не мога ли? Не. Той е по-опасния. Михи, съм изразходил Lightning Hands, което е лошо. Давай, моето момиче, трябва да го разкараме този мек. Поне един по един да вземем да ги унищожаваме. За да може възможно най-малко ранени да има. Ти презареждаш. Моли, трябва да се разделим малко, за да не ни хвърлят граната. Е, точно тук ще е такова ли, бе? Точно тук ще е жълтото, добре. Да не ни хвърлят граната. От тук каква видимост имаш? Почти го убиваш. 32 за критичен. И да речем, Уили ще го довърши. Другия? Другия нямаме никакви шансове към него. Той е с броня и така нататък. Другия вариант е... Ти ще хвърлиш гранатата. Не, така не става. Ще му вземеш 3-4 и ще махнеш броня. И Уили може да го довърши. Тъй като той може само да ни зашемити, да речем, нещо такова. Докато той може да ни простреля много сериозно. Хайде към него да се насочим. Добре. Едно изгаряне само. И гори в същото време. Което означава, че Уили, ако го оцели хубавичко, може и да го убие. Ако не го убие, добре, добре. Ще има едно кръв. Две кръв! Добре, това умря, това е хубаво. Айде да видим ти какво ще направиш, нещастнико. Със силно ще го убием. Гори. 6 демидж. Намоли. Нещастник. Моли, отмъсти си. Хайде, моли. Не. Първо Михи ще го гръмни.
Давай, Михи, гледай да не го убиеш. Ако го оцелиш, де. Двама ранени. Ела насам. Уили. Ела насам, друже. Overwatch. Сега сигурно ще дойде още гадове. Ела тука. Какво стана? Оу, шет! Те още не си свършили хода. Добре, изчакай да прибери хората, а? Може ли? Ела тука. Ела тука. Ела тука. Как накрая се стигна до тая глупост, нечовешка? Оф. Раниха моли сериозно, но Аманда също трябва да трупа бонуси. Но сме добре, добре, а хора ме оттру. Yes! Добре, това беше първата. Сигурен съм, че нататък ще стават все по-сложни. 27. Excellent. Добре. 27. Най-вероятно само турето остана и за това. Добре, 90%. По половин човек на ход. 27. Ей, ви нормални ли сте, бе? Имаме повишение доста, което ми харесва. Най-много потогън са декоите. Мимик бийканите. Това беше фантастично. Мен ми хареса цялата тази врътка. Много ми хареса. Бавни, внимателни, така трябва да се движим. Това е единственият вариант тук. Три повишения. Ей, много дни без Ким, много дни без Моли. Така, нека започнем с тебе. Dead from above е сигурно. Dead from above е сигурно, добре. Тереза, работихме доста за тебе. Аха, това означава, че вече Overwatch-а ти е само за, дори за действие, само да се мръдни и почва да стрелят по него. Това е добре. Аха, значи това ти позволява, освен че ти дава дефенс, 8 протокол ти дава, ами ти дава и Overwatch, което също е много добро. Даже това е по-добре, тъй като Covering Fire, ако някой реши да стреля и е за прикритие, да речем 25%, не, мерси. По-добре е това. Супер. И Уили. Chain Shot. Това са два удара автоматични, като получавам 15 от тема. И без това имам слаб пейн, 83. Това какво е? О, моите гранати правят повече демидж. Това е... Искам ли го? Искам ли го? Chainshot е добре за такива тежки машини. Искам ли го? Е въпрос. Гранатите ми или чейншот? Нека да го видим тоя чейншот. Добре. Codex Brain. Black Side Vial. С две само. Е, защо толкова малко? Исках с повече.
Намалява се волята на Моли, трябва да внимаваме с нея. Добре, първо, преди всичко останало да сме забравили. Yes! Добре, вижте колко много неща отключихме. Добре, ще ги прочета после насаме и ще ви ги пресъздам на бързичко, за да не губим време, че мисията стана много голяма, много дълга вече, много дълга. Тук как е положението? Супер! Две. Трябва да се насочим към следващата сграда. Трябва ни място за резистанса, съответно, контакти. Ето тук е следващата сграда. Това колко ще ни коства принципно? 160 Intel, значи трябва да направим тази антенка. 75 supply, нямаме supply, нямаме Intel, нищо нямаме. Инженер имаме, в интерес на истината. Ще увеличим регионалния приход. Това е добре. Нека да дойдем да си вземем инженера. Давай. Какво отключихме? Spider Suite! Уха! Новите ни играчки. Новите ни играчки. Добре, продължаваме. Дай да видим тук какво може да открием още. Не, тук е, тук е. Така. Имаме един Spider Suite. Чуде се дали да открием този костюм. Хайде да видим това какво е. Вълнуваме. Така. Workshop ще е готов след малко. След малко, след 6 дена. Не е много след малко. Оу, шет. Имат отровни патрони. Трябва да внимаваме. Не е хубаво да ни целуват, че ще ни заболи. Тук ли беше? Не ще ни заболеем и направо ще ни отрови. И нямаме време за почивка. Трябва спешно да изпратим следващата мисия. Supply, Intel, имаме нужда от тях. Имаме нужда. Какво е това? Да бе, точно това искаме да направим. Добре. 6 човека! Спален отряд сме, само да видим кои ще са. Че не видях да се лекуват снайперисти. А нямаме снайперисти. Аманда е на линия. Лопес. Трудност средна. Ще експериментираме. Трябва и други хора да натрупат опит. Така, Аманда. Ето е Аманда. Леко ранене. Моля е разтресена и не ще трябва да я лекуваме. Ей, кога се разтреси толкова е моето момиче? Нека да вземем Уили, вдигна ниво. Тереса също вдигна ниво. Лопеш е нашия снайперист. Греко. Може би още един снайперист, ако си вземаш е добре. Аз нямам. Имам. Хюджинг. Специалист един. Нека да вземем тебе. Добре. Добре казах. Защо те нямат броня? Имат броня. Просто още не са вдигнали ниво, за да имат трето гнездо. И нека направим всички предмети възможни. Добре. Какво взехме сега? Имаме двама снайперисти, един гренадир, един рейнджър. Ще вземем
още един специалист, т.е. не още един, ние нямаме специалист, специалист ни трябва, и да не е бета, да речем, ние имаме ли друг, Чен Ли, нека вземем бета, в момента имаме двама специалисти, които са добри, Мир и Тереса, мисля, че са ни абсолютно достатъчни. Къде е Мир? Ето, Гревли Унде, той сериозно още трябва да се лекува. Нека да вземем още един гренадир. Значи, тръгваме с двама гренадири, един рейнджер, един специалист и двама снайперисти. Кой какво ще вземе? Хокинс ще вземе... може би ще вземе батъл скенера, тя. Лопес искам да вземе Dragon Rounds. Не, запалителните патрони имаме два пъти Dragon Rounds, нали? Така, добре. Гранатка. Ти имаш Mimic Beacon-а. Ти ще вземеш другия Mimic Beacon. Добре. Какви гранати имаме? Флашбенк имаме ли? Трябва да имаме още един флашбенк, аз съм сигурен. Нека да вземеш тази граната. И тук ще вземеш тази граната. Добре. Специалиста ни. Тереса, разбира се, че ще носи аптечката. Всъщност ние имаме доста да лекуваме. Защо тя да не вземе и тя една хубава газова граната? Защото не може да вземе повече гранати. Може да вземе скълджак. Добре, това е добре. И Джонг, другия ни снайперист. Тейлър аут за тебе, приятелю. И какво може да ти дадем тук? Жилетчица една. Другите колко кръв имат? 12, ти имаш по-малко от 10. Добре, значи жилетчица ще дадем една на тебе, приятелю. Така да си имаш. Добре. На Хокинс каква граната може да дадем? Някаква по-специална газова граната е добре, нали? Аз мисля, че е идеално газовата граната. Лопес. Ти си добре с тази граната, няма да ти дам метките. Мили приятели, Nightstorm, следващия път. Очаквайте ме. Пожелайте ми късмет. Благодаря за гледането.